Господа и госпожи, ако се намеря едно гадже готино като вас, Жоро ми разливката ходи. готов съм да я разкарам по цялата тунджа нагоре и надолу с лодката Уважаеми. и накрая да я кача на кончето, да се разплачем уста с течак. Чикона, виж как го правим. Вие нямате картел и не се споразумявате с никой. Това ще го отрежем. благодарим на те господа, че наистина имат това богато предаване Диана Кабел. Освен това, Венко, колегата ме простига. Венко! Който ни казва, че са подготвили спорта и времето за подите ви. Вижте спорта и времето. Добро утро, вие сте с регионалните спортни вести на телевизия Диана. Щуквам 2 яйца. Тръгвам, то продължава да мла. Къде? Ух, тръгвай. Ух! Знаете ли кой е Нострадамус? Не, нямаше да представя. Не сте чували за това име Нострадамус? Нещо... Аз мразя най-много Бойко Борисов. Стига си почнал такова.